Французойката Ирис Митенер победи в конкурса за красота Мис Селена, който се проведе в столицата на Филипините Манила. 24-годишната победителка е от град Лил и следва хирургическа стоматология. През 2016 година тя печели конкурса Мис Франция, а през 2015 става Мис Нор-Па-Дьокале. Благодаря ви много. Горда съм да занеса тази корона във Франция. Честно казано, трудно ми бе да повярвам, че съм спечелила титлата Мис Вселена. Щастлива съм да представлявам Франция и Вселената. Ирис е запалена по екстремните спортове, пътешествията и кулинарията. Тя е втората французойка, която печели конкурса Мис Вселена след Лорен Кристиан Мартел, победила през 1953 година. Митенер изпревари кандидатките от Хаити Ракел Пелисиер и Колумбия Андрея Товар. В третия тур, при отговор на въпрос за мигрантската криза в Европа, госпожица Митенер се обяви за отваряне на границите, защото така човек може да пътува и да научи повече за съседите си. В Мис Селена може да се състезават неомъжени жени без деца на възраст от 18 до 26 години, които не са се снимали без дрехи. Конкурсът е създаден в Съединените щати през 1952 година. Тази година в него участваха 86 момичета.